Здравейте, геймери, аз съм Тарко и днес ще играем Clash Royale. И днес исках да поизиграя няколко битки. Първо имам един чест да отворя. Злато. И така. Вижте ми тестето или картите и нека да започваме първата битка. Аз съм на 6-та арена и... Пуска едно и също, което аз пускам. Което не го правя. Ей, не. Не трябваше да го правиш. Пуснем ли на торнадо? Не, ще ме убие. О, не ще ме убие. Тук ще ме пусне един скелет и сега тук е мъртъв той. Принцът му е мъртъв, което е много добре. Наистина не умре принц. Добре. Сега ще отговоря. Чакай, той огледал. Дано няма скелетон арми. Тичай! Та-та-та-та-та. Има валкирия. Това е тъжна гледка. По-бързо да играте. Без проблем ще го убият. Сега той малко ме води. Добре, поне няколко пъти удари кулата. Има... Добре, с това буре не ми засегне много код. Сега ще му пусне една скелетон арми, но в момента няма валкирия. Би трябвало да има. На 4 скелече сложих. Забързващо отваря, което беше малко тъпо. Какво ли да пусна сега? О, не, това не беше предвидено. Убива. Бам. Не. Дай. Уберете го, убийте го. Добре, гуд. Много добре. Добре, отлично бе. Отлично. Точно така. Браво. Добре. Убийте го много набързо. Добре. Отличият ми план за така. Как ме за тази валкирия? Няма да стане. Няма да стане. Дай, оле напред. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фак. Той има огледал. Добре, този има много гадно огледало. Добре, буре. Ще му пусне едно буре. Може да умре. Възможно. Моля се, не пуска. Браво, бе! Така, има доста време. Доста карти съм насложил. Ще се защитавам, докато не ми излезе бурето. Трябва да ми излезе бурето. Айде, торнадо, няма да го използвам. Майко на 35 кръв е. Това, значи е холграйдер. За това ви трябва холграйдер. О, мъртъв е. Няма да спорим. Не можем да спорим. И победа! Първата битка е победа. И сега 3 коронки в... защо една? Да. Сетих се. И така, да видим втората битка. Трябва да имам повече купи. Играм с някакъв със странно име. И така, започваме с една леко добра комбинация. Освен ако няма миньони. Това е защитата и валкирията. Добре, не е много хубаво да пуска скелетон арми, като аз имам още една скелетон арми, имам рейдж, защото моите скелети са мисля на по-високо ниво и са по-бързи и така му убиват неговите скелети.
Аз преди в тестето снимах Валкирия, защото, например, ако... О, не! Това е адът. Не, това е адът. Това е адът. Не. Не. О, не. Не. Не, убий веднага тази Валкирия, убия. Точно така, браво бе. Айде, моля ви се, убийте пеката. Каквото и да става, искам да убиете. Добре. Слабостта на моето тесте е пек, освен скелетонар, но той може да пусне миньони. Ей са. Нупски. Тези скелечи нищо не могат да ми направят, абсолютно нищо. Давай пред! Той май е много разсеян. Не боли. Тъжна гледката. За сега го водя в битката, което е страхотно. Отлично даже. Давай. Браво. Ето хора, ето за това пуска. Защото ако стигне до моста, ще сложи още няколко карти. Аз тук ще пусна Wizard случайно, ако не пусне... Гледай сега. Иска бегти скелетонар ми! Уби го! Той докато се разсея с моите... С неговата пека аз го бих с скелетонар ми и така. И да видим последната, може би, за ден и трета битка. Кланът ми има същата амблема. Ще му пусна такова и... ще му пусна един дракон. Лизи пизи лайф. Изи. Както казах, изи. Изи win, изи victory. Изи. Very easy. За сега. Той има само фурни, бе. Букук. Той използва много старо тесте, което не е въобще правилно. Въобще. Гледай го негодника, бе. И без това ще му свърши тези, ако му става. Не. Току-що си изхаби пътя. Добре, имам буре. С буре ще го убия. Вярвам, че мога да го убия с буре. И тук да ми убия тако, че ако ми убия тако, наистина ще бъде раги. Не трябваше ми убия дракона, бе. Да, бе. Да видим дали сега с принц ще го убия. Да много убия с принц. Скелетонар мисля, че вече изхаби пека. Огромна грешка. Какво? Да, пеката е много бързо. Добре. Не ме виждаш, че пускам буре, нали? Тя на един убият. Това не е умно. Това още не беше умно. Но това не е хубавата страна. Муха. Дай още. Няма се предам лесно. Ако кулата му остане на толкова малко, наистина много ще се ядосам. Няма да си повярвате колко много ще се ядосам. Обаче той ще загуби естествено. И браво за трите уникални победи, които ми издигнаха на хипер високо ниво и ми остават още 4 победи до следващата арена. Роял арена, тя ме е любимата между другото. И ето тези барбериани, които са много силни и са нови, ако не знаете. И това ще бъде за този епизод. Край.